Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Отново се връщаме към състезанието в Белгия с една тема, която повдига Светослав Ти, който се интересува от представянето на Макларен и от начина, по който изведнъж Ландо Норис се оказа пети и реално щеше да завърши на тази позиция в състезанието с едно много добро темпо, при положение, че отбора не се представи така впечатляващо в квалификациите. Възможно ли е Карлос Сайнц и Ландо Норис през следващата година да участват в битката за победите? Наистина, при голяма част от отборите във Формула 1 има немалка разлика в представянето в квалификациите спрямо това, което виждаме в състезанията. Темпото на победителя в събота, Шарл Люклер, бе изключително впечатляващо, много по-добро от това на останалите в хода на квалификацията, но след това в неделя състезанието при една допълнителна обиколка можеше и да бъде загубено, защото представянето на Мерцедес в дългата серия от обиколки, особено с по-твърдите гуми, бе изключително добро. То бе такова, впрочем, и в петък, условията бяха различни и в крайна сметка в най-малка част от надпреварите в последните години на Формула 1 виждаме как има сериозна дистанция в начина, по който се представя един или друг екип, един или друг пилот в събота и в неделя. Приблизително по този начин стояха нещата и в отбора на Макларен. Характеристиките на техния автомобил тази година са значително по-добри от тези, които имаше през миналата година и в предходните години. В крайна сметка виждаме едни много стабилни, едни добри резултати, като в Макларен са абсолютно наясно обаче, че все още има зони, има състезания в отделни конфигурации на трасетата, където техния автомобил отстъпва, както каза Дани Рик, ако съберем качествата на Рено с тези на Макларен, би се получил един изключително добър автомобил, защото един автомобил е по-добър на по-бавните криви и другия има превъзходство в бързите сектори, бързите завои, така че има върху какво още да се работи. Но Макларен проведоха уикенда изключително интелигентно, което също е доказателство за подобрената работа не само в конструкторския отдел, хората, които правят автомобила, които наистина го направиха по-добър от миналата година, но и оперативно на самата писта отбора успява да намери доста добре пътя, по който тя да бъде проведено състезание. Според мен това в огромна степен видяхме при представянето на Ландо Норис, защото колата беше настроена така, че да работи добре с гумите в дългите серии от обиколки. Да, те нямат скорост, па не беше удобна писта за тях като цяло, но тогава, когато ти си взел вече една позиция на пистата, нещата в модерната Формула 1 често пъти вече са фиксирани. Така че те успяха да изградят едно добро състезателно темпо. Да, тази нелепа повреда в крайна сметка лиши Ландо от перфектно пето място в крайното класиране, но все пак уикендът беше според мен много позитивен за Макларен. Да, окей, Сайнц получи повреда и така, но в крайна сметка се видя, че те са направили още една стъпка напред в развитието на колата си, на трасета, които по принцип се смятаха за по-неудобни за тях. Дали следващата стъпка, която им предстои да направят за 2020 година, ще бъде достатъчно голяма, за да се борят с пилотите на Ферари, на Мерцедес, на Red Bull, е трудно да се предскаже. Според мен много малка вероятността това да се случи, но все пак едно доближаване, една малко по-голяма стъпка в развитието от тези, които ще направят съперниците, ще позволи на Ландо, на Сайнц евентуално да се борят през следващата година при някакво стечение на обстоятелствата, особено в някои от състезанията за подиуми. А вече 2021 година ще бъде годината, в която може би Макларен отново ще се върне в борбата за победите, защото тогава правилата ще бъдат много сериозно променени. Интересно обаче в крайна сметка по какъв начин Макларен като състезателен отбор ще влезе в този нов период от историята на Формула 1. Дали ще продължи да работи с Рено, дали пък няма да се върне към използване на задвижещи системи Мерцедес, защото има и подобни слухове. Така в падок се говори много активно, че вероятно
след изтичането на договора между McLaren и Renault в края на 2020 година, двете компании ще се разделят отново. Как обаче Mercedes и McLaren ще продължат да работят заедно или ще се върнат към общ съвместен проект в Формула 1, при положение, че са конкуренти на пазара за суперавтомобили? Какво ще се случи в този план? Предстои да видим. Аз съм абсолютно убеден в едно, че McLaren, за разлика от някои други отбори, ще бъде част от Формула 1 и начинът, по който в момента отбора реално се възражда, подсказва, че при всички случаи те отново ще играят много важна роля във Формула 1, защото те изграждат напълно нова инфраструктура на съоръженията си, нов аеродинамичен тунел, нов начин на работа на отбора, имат достатъчно ресурси финансови, да, не са онези, които имаха преди 10 години, но в крайна сметка бюджета им съвсем не е и толкова малък. Тъй, че просто някои така неща трябва да бъдат изяснени и да бъдат добре фиксирани в развитието на отбора, и оттам насетне пилотите, с които разполагат, са и достатъчно талантливи и бързи, отбора работи добре и вероятно е въпрос наистина на време. Колко години обаче ще бъдат необходими, за да се върнат отново на върха, предстои да видим, може би 2021, 2022 вече отново трябва да са след топ фаворитите, особено ако в крайна сметка заедно с останалите отбори, които сега са в средата на класирането, успеят да направят така, че силите да се изравнят и в финансово отношение, и като ресурси, и като представяне на пистата. Тъй, че обнадеждаващо наистина е това, което виждаме при McLaren в последните месеци. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.